Здравейте! Днес ще ви разкажем 10 признака, че срещу тебе седи енергиен вампир. Първо, ако те кара да се чувстваш като психолог на повикване. Второ, ако разговорите ви винаги се връщат към неговите проблеми. Трето, ако след среща с него си необяснимо уморен. Четвърто, ако ти звъни или пише основно, когато е зле. Пето, ако не слуша истински, а просто чака да говори. 6. Ако драмата е постоянно състояние, не е изключение. 7. Ако имаш усещането, че дължиш внимание. 8. Ако рядко пита как си ти или бързо сменя темата. 9. Ако проблемите му никога не се решават, а само се въртят. 10. Ако се чувстваш виновен, когато не му отговаряш или не му помагаш.